Здравейте с новините по света и у нас. От днес маските стават задължителни на открити обществени места, но само при струпване на хора и там, където не може да се спазва дистанция от метър и половина. Без маска могат да са спортуващите, клиентите в местата за хранене и в питейните заведения, както и водещите и гостуващите в телевизионни предавания. Децата до 6 години също могат да са без маска на открити обществени места. Днес данните за разпространение на коронавирус в страната показва, че още 1472 души са заразени с COVID при направени 8738 PCR теста. Това е 16,8 на 100 от общия брой изследвани за денонощието. В болница са настанени 1732 души, излекуваните са 184, а жертвите на щама 29. От днес отново ще бъдат издавани направления за безплатни PCR тестове в Благоевград. В ефира на денят започва от регионалната здравна инспекция обясниха, че ще бъдат издавани по 100 направления на ден, а не както беше обявено по 30. Направленията се издават от 7 до 10.30 часа. Лимита ни е до 100, но сега за 10 или 15 човека, ако има повече, ще направим изключение. Мисля, че днеска ситуацията ще се нормализира и ще бъдат издадени на всички, които чакат. В 10 часа започва брифинга на Националния оперативен щаб за борба с коронавируса, който БНТ ще излъчи на живо. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов ще отговаря на въпроси на депутатите в парламента относно стратегията и политиката на правителството за справяне с извънредната епидемична обстановка, свързана с COVID-19. Той трябва да представи на народните представители и мерките за преодоляване на недостига на медицински персонал в болницата в Шумен. Към новините от Испания сега, която стана първата страна от Евросъюза, отбелязала над 1 милион заразени от COVID-19. Заради ръста на новозаразени през последните няколко месеца, правителството в Мадрид въведе строги ограничения в опит да избегне претоварване на болниците. Смъртните случаи в Испания са вече близо 34 400. Депутатите са разделени по начините за справяне с ситуацията. Крайно дясната партия ВОКС внесе вот на недоверие на премиера Педро Санчес, а централното правителство многократно влиза в сблъсък с регионалните власти по въпроса кои са най-подходящите мерки срещу вируса. От полунощ Ирландия въвежда най-строгите мерки в страната, подобни на предприетите през пролета. Италия регистрира 15 200 новозаразени, най-голямо увеличение за ден от началото на пандемията. Кралското семейство в Нидерландия поднесе извинения за ваканция в чужбина, въпреки новите строги мерки на правителството за овладяване на заразата. Германският министър на здравеопазването Йен Спан се самоизолира, след като даде положителна проба за COVID-19. Тестовете на британската ваксина на AstraZeneca и Оксфордския университет ще продължат и след смъртта на доброволец в Бразилия. Според BBC, самият починал не е приел експерименталната ваксина. Директорът на американското разузнаване Джон Радклиф заяви, че Русия и Иран са се опитали да се намесят в предстоящите избори за президент в Съединените щати. Според Радклиф, Иран стои зад изпращането на заплашителни имейли с цел да предизвика социални вълнения и да навреди на президента Тръмп. Става дума за избиратели на демократите в най-малко 4 щата, включително Флорида и Пенсилвания, които били заплашени да гласуват за Доналд Тръмп. Съединените щати няма да оставят без последствия новите опити за чуждестранна намеса във вота, предупреди шефа на американското разузнаване. С това се разделяме. Останете с утрешния блок. Добро утро! Тази сутрин на места в котловините и низините има мъгла, която ще се задържи за по-дълго по поречието на река Дунав. Минималните температури днес са между 2 и 7 градуса, по-високи са по Черноморието. През деня ще бъде предимно слънчево, времето ще се затопли, към следобеда ще е между 19 и 24 градуса, малко по-низки ще се задържат температурите в районите с по-трайна мъгла.
По морския бряг тази сутрин също видимостта на места ще бъде намалена, но през деня отново ще е слънчево. Ще духа слаб вятър, температурите на въздуха ще са между 20 и 23 градуса. Слаб вятър и в планините днес, времето през деня ще е слънчево и топло с максимална температура на 1200 метра 21 градуса, на 2000 метра около 14. Утре и в събота ще остане предимно слънчево, но и с сутрешни мъгли. Затоплянето ще продължи и дневните температури ще надхвърлят 20, на места ще достигат и до 25-26 градуса. Съществено ще е повишението на температурите и в планините. След обяд в неделя, главно в западната половина от страната, а в понеделник на места и на изток ще превали дъжд. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването!